Здравейте хора, аз съм Нанко и добре изпълнител в моят канал. Днес ще играем на Geometry Dash, но ако умра, видеото свършва на момента. Това е един челендж и това е ако на някое ниво умра, дори един път видеото приключва на момента. Тъй че ако това ви харесва, оставете по лайка, молите на канала с камбанката, за да не спустите да отрелят тук в канала. И нека да напочнем. Не мисля да се пуснем на лесно ниво, защото сигурен съм, че умра на първата секунда на трудно ниво. Нека да се пуснем на джампър. Аре, нека на джампър да се пуснем. Така. Нека да видим. Не искам този клипа да става една минута, тъй че просто се опитам да направя нещо. Бехла. Не. Той просто знам, че е такова, просто наистина искам нещо да направя. Не искам да оставя да минута, просто разбирате ли ме хора. На XTP аз ще умра на... Абе, на кое ниво не се опитам, брат? На кое ниво? Фингърах. бе. Той просто, брат, нищо няма да забавя от една минута видео. Една минута видео. Ютубър, който прави 10 часа видео. Плиз! О мага. Какво страх, май? Напрегнато е. Напрегнато е много, хора. Хора, много е напрегнато. Добре. Аз съм в капан. И то голям. Голям капан. Той яко ще умра. Имам план да спра нивото, но... Стрелката! О, не! След ми! Ой, бате! Чега, бе, човече! Чега! Последен опит, не ще накарваме вече. Финален последен опит.